Здравейте, сега се опитвам да направя запис отделно да ви обясня защо съм влязал в тази сделка на злато по лонг позиция. Нещо ми се е претакало аудиото и не мога да разбера какво е станало, но както и да е. Значи имаме liquidity sweep, имаме след това правим двойно дъно, след това имаме реакция от диамант зона и вече цената си тръгва в посоката. Аз съм влязал малко по-рано, няма да лъжа, но няма значение. Важното е, че трябва да се е получил. След малко другия клип ще е как профита и като цяло как се е случило всичко, ще обясня малко по-накратко. Там се чува аудиото. Като цяло трейда мина доста добре. В смисъл, един от, да кажа, доста трудните трейдове. Имаш всички конфликти за ентри и като цяло прайс акшена беше много добър. Имаше голям сел надолу, след това имаше чупване на структурата, имаше диамант зона, имаше двойно дъно, имаше liquidity sweep, имаше много нужни конфликти за entry long позиция. Хвана го точно от последния уик направо. В смисъл, доста снайперско entry беше. И след малко следващия клип ще е с резултата. Като цяло не съм някакъв трейдър от 10 годишен да ви обяснявам да ви дам например. Просто си споделям опита и може да помогна някой, ако има някакви въпроси. Не се правя някакъв гуру, не се представям за такъв. Просто идеята на този канал ще е да споделям такива трейдове, които правя, за да бъда по-постоянен, по-редовен във всички тези неща, защото понякога е паниката и когато тренирам и правя ключчета, може да избягам от грешни решения за да ревенч трейдите за такива подобни. Понеже те ми пречат много да се развивам като цяло ревенч трейдванията и тези рисковани с леверидж и с всички тези неща и трейдове, които правя. А пък така ще ви казвам на вас, нали, как стоят работите с трейдването и ще мога да се развивам. И така. Така, апдейт. Значи, какво са, нали пак, сега в момента гледаме уникално, нали, обаче пак са малко се изнервих, защото извадих тук от позицията, защото сложих 100% под тези лове тук, понеже исках да имам сигурна печала, не цената да ми се изсипа от нищо и тук си го сложих, изкарам и си гръмна нагоре, но няма как да ги знаем тези работи всеки път и мисля, че няма какво да кажем по въпроса. Като цяло с ентрито повече от уникално. Направим около 200 и няколко долара. Просто без коментар. Зверско ентри, признавам се, много добре го направих. Значи, буквално аз го хванах още като записвахме първия клип. Хванахме ентрито, както се сряда тук. Обаче, 100% мисля, че беше някъде тук. Изкарам с този уик женския и цената се изстреля нагоре. И аз се изнервих, защото аз знам на къде ще ходи пазара, понеже тук не прави никакви адекватни движения. Тук щупи структура, да ретества, тук някакви нива, връща се до демант зоната, тук просто бях сигурен, че ще тръгне нагоре. Тук се направи двойното дъно, мина ретесна тук и почна лека по лека да се изкачва нагоре, след това почна вече красивото движение нагоре. Много съм доволен от златото, наистина искам да ще вкарам един клип, в смисъл, ето сега да ви покажа. Що не се вижда, бе? Не знам дали се вижда. Също да покажа така. И за деня. Значи направихме доста малки загуби днеска, нали, нормално. И всичкото е бай на злато и на евро USD, просто не оцелих в момента. На евро USD ма изкара от сделка, иначе оцелих в момента, просто пак с един уик ма изкара и тръгна нагоре. И тук имаме една загуба от 80 долара, която
заради тази загуба, мисля, прецака като цяло стрика за деня, иначе щяхме да сме много плюс за деня. Сега сме на брейк иван, малко кофти, ама са неизбежните за работи. Значи, нали казах, направих 100 поста по-голям на пук и то пак ме изкара от сделката. Иначе щях да съм днеска около 100 и няколко долара плюс. Сега съм на така 34 долара плюс за деня, което пак е нещо. Доволен съм и сега се записваме тук как е протекло днеска трейдването и така. Утре да видим дали ще се включа, дали има новини, дали ще се трейдва утре. Утре USD, не, Employment Change има, CPI на си, така, пак USD. Утре май ще гледам за някаква много къса сделка. GBP USD без коментар днеска, отвратително. Така ето, за това ви говорех. Тук само дето на GBP USD фанахме това движение, тук дето на изкара по-рано. В смисъл SMT, тук дето го имахме, тук реакция от зоната и тук обаче не успя да пробие за по-нагоре и след изсипа цената надолу. Евро USD, тук за това ви говорех, сам искам да видите как ме изкара от сделката. Просто отвратителна работа, наистина. Направо, както тук влязах, тръгна с цената нагоре, вече си на 100% сигурен, че отиваш към take profit и цената се изсипа по някакъв много грозен начин. Тогава вече почва да цъкатери, даже не стигна до някои ликове да грабне. И да, като цяло днеска нямаме никакви интересни движения, нищо специално. Даже, да, като цяло нищо няма. Убрал е тук Asia Walls и се е тръгнал да прави някакви грозни движения. Значи да, като цяло днеска съм много доволен, хванах наистина много голямо движение, което си е постижение, в смисъл такова голямо движение, да държиш през всичко това нещо, което се случва, да гледаш, че си много на минус за деня и да гледаш как си имаш примерно 150 долара, да си избиш загубите, че продължаваш да държиш. Ако не бях си вместо 100 плоса, щях да съм около 400 долара плюс за деня. В смисъл, като цяло само от този трейд. Обаче няма как да се знае това никога. Винаги може да казвам пак да стане, каквото най-лошото може да се изсипе пазара с 2 кендала. Много добре знаем как реагира златото. С 2 кендала може да промени всичко. Тъй, че съм доволен и ето като съм излязал, пак нали, трябва да е 1 към 5. Мисля, че е много доволно. И това е за днес. Ще се опитам да обработя клипа и да качвам такива подобни видеа по-често. Ако имате някакви въпроси и нещо да ми помогнете с това, с стримването, може да ми пишете в коментарите.